Здравейте, отново е петък, телевизията е BIT, аз съм Полина Пълнова и започваме с прегледа на новините от седмицата. Предизборната кампания навлезе в решаващата си фаза, обаче вие да не решите, че някой е заговорил за реалните проблеми в градове и села. Нищо подобно. Просто в последните дни, преди вота, добрите идеи във всички кавички на света буквално ескалират. Безплатни зъболекарски прегледи, реклами на вълнени чорапи, немска дисциплина, руски знамена, Ванга и Хан Кобрат. Това са само част от атракции с листовка на безплатен преглед при зъболекар. Срещу листа хартия с нейния лик, дентистите ще ли да прати 20% отстъпка при процедура. И сега, това може да е нов трик за контролиран вод. Имаш пломба, значи си гласувал правилно. Говорейки за предизборната кампания, в дните преди неделя министър-председателя Бойко Борисов се върна активно към най-любимия си спорт – съчетание с лента. В петък дори обясни, че остави откриването на някой друг километър магистрала за седмицата преди балотажа. Иначе, в този смисъл, премиерът даде сериозна заявка и за президентските избори, за следващата кампания си остава магистрала Хемус. Защото без нея Варна била едно село. И още сме на тема кампания. Волен Сидеров и неговите депутати направиха нова акция пред клекшопа, намиращ се на Столичната улица Георги Раковски. За разлика от първия път, при последното си изпълнение, атакистите не търсили наркотици, а искали да проверят дали обекта има обявено работно време и цени. От магазинчето уж твърдели, че веднага ще започнат да предлагат вещества, само и само да са доволни националистите. Междувременно Румен Овчаров обясни, че БСП от прислужница се е превърнала в бедна, но самостоятелно действаща камериерка. В смисъл, пак си е обслужващ персонал, ама вече си плаща обяда. Тоест и социалистите са разбрали, че безплатен такъв не съществува. И вече сме на тема здравеопазване. След като въведе данък вредни храни, министър на здравеопазването Петър Москов обмисля още един налог – благоприличие. Обмисля си и данък глупост, но там контролиращия орган щял да обръща специално внимание на здравното ведомство. Президентът Росен Плевнелиев съобщи през седмицата, че през идната година ще обяви дали ще се кандидатира за втори мандат. Не е изпратено прес-съобщение от партийната централа на ГЕРБ, гласяло, че Борисов още не му е казал дали ще се кандидатира. И нали Радан Кънев обмислял такъв ход, а пък ако и поета Мирчев реши да влезе в тая битка, конкуренцията ще е неописуема. Друга новина. Бивш полицай с присъда за убийство по настоящем е таксиметрошофьор този човек, наби свой колега от Първо РПУ в центъра на София. Тази случка общо има и с министра на културата Вежди Рашидов, който преди години също удари полицай. Общо има и с цялото усещане за всепозволеност, безнаказаност и липса на всякакви граници, които ежедневно гражданите на тази страна усещат върху себе си. Точно за това е важна и темата, за която ще говорим днес – прословутата съдебна реформа. Тема, която хем е централна за медиите в последните месеци, хем между всичко изговорени думи в пространството някак се загуби важността й. В такава посока ще е разговорът ни и с господин Калин Калпакчиев, член на Висшия съдебен съвет. Така че разказът днес ще бъде за съдебната система отвътре. Здравейте, господин Калпакчиев. Здравейте. Понеже сте член на ВСС, а пък останалите членове на ВСС нямат блогове, прегледах блога ви. И там, сега ще цитирам, веднага след първото четене на Конституцията, публикувате постинг, в който пишете, че становището на Венецианската комисия ще определи съдбата на съдебната реформа от тук нататък. Становището на комисията вече е ясно. Похвалиха промените, дори поискаха още по-радикална реформа. Като гледате постъпилите предложения преди второто четене, не знам, вие запознахте ли се с тях? Бяха обявени вчера на сайта. Да. Народното събрание. Още ли сте така обнадежден, че Венецианската комисия ще бъде решаващия фактор? Аз изразих становище, че очаквам становището на Венецианската комисия да има решаваща роля в финализиране на процеса с конституционната промяна, защото голяма част от водещите играчи, така да се каже, от водещите политически сили, направиха такава заявка. Те казаха, нека попитаме Венецианската комисия дали тези промени, които се предлагат, отговарят на предишни препоръки на комисията и изобщо на ценностите на демократичните ценности на европейските държави от Съвета на Европа, от Европейския съюз.
Въпреки това, аз смятам, че становището ще има значение не само сега при приемането на Конституцията, но и след това при много важните промени, които трябва да настъпят в Закона на съдебната власт. Най-общо казано, от обявения доклад на Временната комисия за промяна в Конституцията се вижда, че са направени предложения от депутати за допълване на приетия на първо четене проект в няколко насоки. Първата група, предложенията направени от депутати от политическата партия АБВ, те и на пръв поглед, на пръв прочит става ясно, че съвсем са в дисонанс с общата концепция, пък и с това, което Венецианската комисия казва. Те се обявяват за това практически всички правомощия, кадрови, дисциплинарни, да останат в периметъра на пленума. Тоест, защо тогава се прави разделянето? В смисъл, ако точно пленума взима окончателните решения? Това е една напълно безмислена промяна, която наподобява промяна, след като в крайна сметка двете колеги, двете камари, съдийската и прокурорската, само ще подготвят решения, които след това могат да бъдат одобрени, могат да не бъдат одобрени от пленума. Така че това предложение е за овластяване на пленума абсолютно неприемливо. Всъщност идеята за това да бъде запазен пленума като общ състав от съдии и прокурори е компромисна, защото аз и преди съм изразявал становище, че нищо не пречи и обикновеното Народно събрание да приеме пълното разделяне на Висшия съдебен съвет на прокурорски и съдийски, без изобщо да е необходимо да продължава да съществува фигурата пленум. Това според мен е въпрос пак на конюнктурен компромис, който се прави, но дори нека да го оставим, но наистина неговите правомощия да бъдат извън сферата на кадровите, дисциплинарните въпроси, да решава само общи за цялата система. Нека да го направим така. Какво трябва да остане в правомощията на пленума? Значи изрично, може би да тръгнем отзад напред. Какво трябва да бъде в изричните правомощия на колегиите? Те да решават всички кадрови въпроси, т.е. назначение, повишение на съдиите и прокурорите, дисциплинарните им производства, уволнение, наказания, други и така нататък. Дори Венецианската комисия препоръчва въпросите, свързани с бюджета, да бъдат прехвърлени към двете колегии. Въпросите с обучението на съдии и прокурори пак към колегите. Тоест, Венецианската комисия препоръчва и финансовите, т.е. не финансовите, имотните... Управлението на имотите да мине към министра на правосъдието. Т.е. да остане към министра на правосъдието, както е в момента, а се предлага това също е разумно, защото управлението на недвижимите имоти на съдебната власт годините, дори и преди 1944 година, е упражняла тая дейност. Един колективен орган, какъвто е Висшия съдебен съвет, трудно би се справил с една такава задача. Така че всъщност пленума, така както е предложено в проект на първо четене и след препоръките на Венецианската комисия, те препоръчат още повече да се уреждат правомощията, трябва единствено да приема общия бюджет на съдебната власт, но по предложение на колегиите, значи двете колегии да правят предложения за самостоятелните бюджети на съдилищата и прокуратурите, пленума да го одобрява, да го внася в Народното събрание и да приема отчетите на главния прокурор, на председателите на ВКС и ВАС, да ги внася в Народното събрание. Тоест формални... Можем да ги определим като формални. Същностите кадрови права, защото Висшия съдебен съвет е основно кадрови орган и това е най-важната му функция. Тези функции трябва да се упражняват от колегите и специално за съдиите, защото този въпрос многократно сме го повтаряли, но пак ще го кажа по ясен начин, така че и не юристите да го разберат. Въпросите, кадровите и дисциплинарните за съдиите трябва да се решават от орган, в който мнозинство имат съдии, избрани от съдии. Това е... Само тук вклинявам се да ви попитам нещо. Тъй като в проекта на АБВ, тъй като започнахме с него, се предлага корекция на числата в квотите. Това е една тема, която звучи много мистично. Тоест някакви числа, някакви квоти... малко нумерологично звучи. 13, 12, 14 и 11. Сега, в настоящия проект се предлага, да го кажем най-общо, да има паритет между прокурори и юристи, избрани от Народното събрание, в Камарата на прокурорите. Предлага се също така в
Камарата на съдиите, съдиите, избрани от съдии, да бъдат с един повече от парламентарните и там да бъдат и така наречените двамата големи, председателите на ВКС и ВАС. Това според АБВ не е удачно и паритета трябва да се измести при съдиите, не при прокурорите. Обяснете ми вашето мнение, тъй като тук има много голяма полемика по този въпрос. Защо е по-важно прокурорите да бъдат паритетни, а не съдиите с парламентарната квота? Значи, проблема в голяма степен идва от там и допълнителното му замъгляване, разбира се, от това, че ние боравим с числото 25. Т.е. толкова са членовете на Висшия съдебен съвет, определени в Конституцията. Те, смея да твърдя по мнение на голяма част от юристите, тези 25 членове са предостатъчно много. Но така или иначе, това обикновено Народно събрание не се решава да ги намали, което може би било по-удачно. Така че ние боравим с тези 25 и тези 25 трябва да ги разделим на 2. И въпросът е как да ги разделим на 2. Така че да се постигат някакви принципни положения. Значи, важно е, това казва и Венецианската комисия, но ние го твърдим отдавна, тъй като това може да бъде изведено от принципа за независимост на съда, който е основополагащ. Съдийската колегия, т.е. тази, която е призвана да гарантира независимостта на съдиите на съда, трябва да има, това е стандарта, да има мнозинство на съдии, избрани от съдиите. И не само, че предложената конфигурация 6 към 5, плюс 2, не удовлетворява това, обясняваме защото само защо двамата големи се избират от ВСС се избират не от съдиите, и се назначават от президента. Така че те не могат да бъдат в никакъв случай квалифицирани като съдии, избрани от съдии. И в този смисъл, впрочем, аз бях предложил в това, което написах в блога, но това е идея, която и други споделят. Аз сега да разбирам, че Венецианската комисия подкрепя, за да се утвърди действително съдийското представителство в колегията на съда, предлагат, освен тези 6, които ще се избират от общо събрание на всички съдии, и двамата председатели на върховни съдилища да се избират отново от ВСС, но по предложение на общо събрание на съдиите, което означава, че така ще им се привнесе една много солидна легитимност съдийска, така че макар и те формално не избрани от съдиите, ще бъдат припознати от тях. И това е важно. Защо за прокурорите стоят различно нещата? Значи, инерцията, която 25 години върви в България след приемането на Конституцията, е, че защото това е наследство от самата глава за съдебна власт, каквото за съдиите, такова и за прокурорите. Това е неправилен подход. Прокуратурата, прокурорите, с целия респект и уважение и към професията, и към колегите, те имат друга функция и в наказателния процес, и въобще в рамките на правосъдието. Те най-общо поддържат функцията по обвинението. Те са призвани да разследват престъпления и да изправят престъпниците пред съда. Те се явяват пред съда като страна. Те също са независими и автономни, но тяхната независимост и автономна е съвсем различна от тая на съда. Тя се сблъсква с тази на съда, така или иначе. Така е. И не трябва, както каза Венецианската комисия, изследвайки България и страни в положението на България, традиционно силната в постсъветските държави прокуратура, тя е неестествено силна и застрашава и без той независимостта на съда, да бъде оставена по този начин безконтролна и в общ съвет на всичкото отгоре с съдиите. И затова идеята в съвета на прокуратурата да има по-голямо представителство от парламента, а дори и министъра на правосъдието да може да упражнява кадрови правомощия. Контрол. Това е вид контрол, обществен, който по никакъв начин обаче няма да засегне независимостта на прокурора и поне така би трябвало да бъде, да решава конкретните си дела. Т.е. дали прокурора Хикс да повдигне обвинение на министър-председателя или на някой друг висш политик или на който и да е било друг, да бъде повлиян от състава на прокурорската колегия. Добре. За това обаче само едно изречение допълня за това. Освен, че Конституцията е важна, важни са и самите закони, но и да има реформа в самата структура и в начина, по който функционира прокуратурата. Защото тя в момента не създава такива силни гаранции и дори и сега, без квоти и отделни съвети, не се създава силни гаранции за това отделният прокурор да може свободно и независимо да си върши работата. Добре, това е въпрос. Но това трябва да се случи първо в ЗСВ, ако не се лъжа. Значи и чрез промени в Конституцията, някои от предложените след първото четене промени са
добра стъпка в това отношение. Така, например, се предлага от част от депутатите да се въведе процедура за повдигане, за временно отстраняване на главния прокурор и за отстраняването му трайно от длъжност тогава, когато той грубо е нарушил своите задължения. Това беше предложение на Реформаторския блок. Предложение на Реформаторския... четвърт от депутатите. Една четвърт от депутатите, да. Както и на АТАК. Впрочем, такъв механизъм е съществувал 2007 година, обявен за противоконституционен от Народното събрание, от Конституционния съд тогава. Това, което предлагат Реформаторския блок е нюансирано, т.е. различно от това, което е обявено за противоконституционно, за разлика от предложението на Атака. Т.е. те предлагат едната четвърт от депутатите да инициират пред Висшия съдебен съвет, който с обикновено мнозинство да може да отстрани и да предложи на президента прекратяване на мандата на главния прокурор, което е различно от това предишното, което Конституционният съд е обявил за противоконституционно. Между прочим, това е изключително наболяло, защото още 2010 година, сигурно всички помнят решението на Европейския съд правата на човека Колеви срещу България. То е по инициатива на наследниците на убития прокурор, заместник главен прокурор Николай Колев. И тогава в това решение Европейския съд каза напълно ясно и недвусмислено, че в нашето законодателство и практика няма механизъм, по който първо да бъде търсена отговорност дисциплинарна и наказателна на главния прокурор. Няма как главният прокурор, който може да отмени актовете на всеки от прокурорите, сам себе си да обвини. Ако някой друг прокурор го обвини, той по силата на процесуалните закони може да отмени неговото постановление. Така че това, което сега се предлага, то разбира се е само една добра основа, е път за решаване на този много наболял от много време проблем. Понеже имаме 5 минути, и така говорим за прокуратурата. Вие сте член на ВСС. Забелязвате ли и може ли да дадете примери, в които главният прокурор се меси в решения, свързани с съдии? Защото много се говори, че прокуратурата не трябва да се меси в такива решения, но всъщност ние примери не чуваме на практика. Именно с идеята да ограничим и потенциалната, пък и реална възможност прокурори и прокуратурата да се меси в кадровата дейност за съдиите, се защитава и сега вече е на път да се случи разделянето на Висшия съдебен съвет. Медийният поток е много динамичен и разбира се, хората не са длъжни да следят работата на Висшия съдебен съвет, който е един просто административен орган, на който не би трябвало да се предава такова митологично значение. Но по протоколите, които са публични и сега са на страницата на Висшия съдебен съвет, може да се проследи. Преди време имаше медийна публикация в сайта Съдебни репортажи. Журналистът се беше направил труда да проследи по публичните протоколи на Висшия съдебен съвет случаите, в които главният прокурор се е изказвал в процедури за избор на председателя на съдилища. Тези случаи не са малко и по-интересното е, че винаги в тези случаи, в които се е изказвал главният прокурор в подкрепа на една или друга кандидатура, то тази кандидатура е била успешната кандидатура. Тоест той се изказва в подкрепа на някого и той за съдия след това става председател на това съдилище. Да. Значи, тук е въпрос, естествено, че няма забрана главния прокурор да се изказва, нито пък аз като съдия в съвета да се изказвам в процедури за прокурор, въпреки че това е различна позиция, моята и тази на главния прокурор, но без значение. Но аз, както и другите колеги в съвета съдии, дори негласно, без да го обявяваме, сме си дали дума, тогава, когато иде реч за кариерни въпроси на прокурори, ние да бъдем максимално въздържани. Т.е. да се изказваме само тогава, когато действително има някой много важен, нетърпим въпрос, който трябва да бъде поставен. Още един много важен нетърпим въпрос, но тук дискусионна и темата явен или таен да бъде вота във Висшия съдебен съвет. Има такова предложение вече да бъде явен. Може ли да ми дадете пак пример конкретен, защото иначе всичко е малко в пространството. Има ли случай, в който, в последната една година да кажем, в който
това, ако вота беше явен, щеше да промени изхода на създалата ситуация във ВСС? Аз преди малко казах, че за да има промяна и в работата на съда и на прокуратурата, освен промяната в Конституцията ЗСВ, трябва и още нещо. И това още нещо е хората, които са членове на висшите съдебни съвети или на колегиите, пък и които съществяват правосъдието. Много важно да се възпитава, както се казва и в решение на Съвета на Европа, така наречената култура на независимост. Тоест, хората са много важни. В този смисъл, това, което казвате и вие, тайния или явен вод. Значи, безспорно, тайният вод, разбирам, сам по себе си, е една много важна гаранция за... Малко време имаме, дайте с конкретни случаи. И конкретно ще кажа, хората, ако не бъдат, т.е. членовете на Висшия съдебен съвет, ако не бъдат достойни и почтени, те и при явен и при таен вод ще правят безобразие. Аз за това нямам съмнение. Но най-яркият пример за това, че резултата или поне нещата биха се развили по друг начин, е избора за председател на Софийския апелативен съд, който беше единствен кандидат Нели Куцкова. Тогава, скрити зад тайния вод, всички се изказваха положително, пък след това направиха точно обратното. Това беше най-яркият пример, в който... Тоест разминаване думи-дела. Добре, и мисля, че вървим към край. Последен... Но само това да кажа, не, както и други юристи казаха, включително професор Пенев, не е работа на Конституцията, се занимава как гласува Висшия съдебен съвет. Просто този текст трябва да отпадне от Конституцията и ЗСВ да го урежда, защото и там има нюанси. По определени въпроси може би трябва да бъде запазен и сега тайния вод. Добре, много са предложенията. Сред тях са внесени на АБВ, Атака, Георги Кадиев, Реформаторския блок. Те имат две групи предложения. БДЦ. Не ви ли се струва малко, че... Само ГЕРБ и ДПС не са внесли всъщност. И БСП. И БСП, да. Кадиев, все пак. Така да, той не е изключен. Няма значение. Та лавина от предложения в последните дни всъщност няма ли да затлачи процеса? Няма ли така важните теми да бъдат... Има такава опасност. Безспорно има такава опасност, тъй като има в тези много на брой предложения, ако те не бъдат гледани внимателно и... Има дублиращи се. Така, има такива много, които съвпадат почти едно към едно. Има такива, които, както казах, част от тези на АБВ, които връщат назад много проекта. Такива, които са спорни, най-малкото защото тук ще се поставя въпроса, може ли между двете четения да се разширява обхвата на закона, законопроекта и така нататък. Аз смятам, че трябва тази опасност, която е реална, за което споменахте, за да бъде преодоляна, трябва да се фокусираме върху двете най-важни неща, които този законопроект за промяна на Конституцията трябва да постигне. Тъй като те или иначе цялостното преосмислене на модела на съдебната власт и сега няма да се случи, защото ние тръгнахме от там обикновено Велико народно събрание и сами всъщност ограничихме възможността да се направи нещо по-радикално. Най-важното и същественото, за което трябва да следим и да обръщаме внимание, ефективното разделение на Висшия съдебен съвет. А това означава първо състава, за което говорихме, с основен фокус. Наистина мнозинство на съдии, избрани от съдии, плюс двамата председатели. Не трябва да ни обягва това, защото 6 към 5 плюс 2 все още не е мнозинство. Така влязахме в нумерологията. Да, тези двамата, защото така е по-лесно да се обясни. Второ, правомощията. Трябва да следим колегите действително да имат реалните кадрови правомощия и пленума действително да има номинално значение. Последен въпрос. Това е най-важно. Да, последен въпрос. Ако се раздели ВСС, приема се Конституцията, трябва ли да се прекрати мандата на този ВСС? Да, пропуснахме да кажем, че са предложили депутати намаляване на мандата му от 3 на 5. Ако то се приеме, ще се случи. 3 години изтичат октомври 2010 година. Иначе предлагат се намаляване на мандатите на председателите и на главния прокурор. Вижте, това е въпрос на, както казаха, на преходните разпоредби и наистина технология. Дали може, защото това е също дискусионно, поради някой не може. Този състав да бъде разделен на 2. Тогава автоматично трябва да бъде прекратен мандат. Много ви благодаря. Гледам насам. Това беше всичко от нас. Надявам се, че нумерологията покрай ВСС е станала по-ясна.
До следващия петък в 5 и не забравяйте да гласувате и за местните избори, и за референдум.